Здравейте! Казвам се Даниела Кръстева и съм една от участничките на Живот на върха. За мен това преживяване започна преди известно време, макар и тогава да не го осъзнавах. Някакси живота ми показа, че е време да предприема тази крачка и да успея да си дам шанса да се видя такава, каквато наистина съм, но наистина прекрасно същество, което се обича. Изключително съм благодарна, че си дадох този шанс, че изчаках и намерих наистина правилното време за себе си. Нина Рей е една удивителна жена, която успя да ми покаже пътят да стигна до истинското си аз. Нещо, от което наистина имах нужда. И съм безкрайно щастлива, че това се случи и нямам търпение да продължа с себеосъзнаванията си и с това да показвам любов към себе си.